кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Чистотата в селото ни е на първо място, затова първата ми задача бе да се погрижа за това. Такъв коментар направи кметът на село Лебница Васил Джипов днес пред нас. Селото е потънало в мърсоти, мога да го кажа открито, без да обиждам никой от моите предшественици. Те също са полагали усилия, но виждам, че ето два дни ние с машините не може да отворим канализацията, не може да отпушиме тръби за пушени и така нататък. Имаше опасност там, две къщи даже при идване на дерето след големия дъжд, за малко щеше да ги наводни, а даже мога да кажа и да ги отнесе, понеже това дере идва един път на 20 години, ама като дойде е опасно. Обособихме долу на Междуримник и Лебница за хвърляне на строителни отпадъци, понеже тук имаме, на времето е, беше направено, но там се хвърля всичко. И сега на 16 имаме общо събрание. Ще им кажа на хората, тук се хвърля само тревни корени от оранжери, ние сме такъв район, такова село, а долу Междуримник и Лебница строителни материали, ще го заградиме и периодично с кола на общината ще го изхвърляме на сметището на циглена фабрика. Но поне сега моста не е пуснат, още имаме затруднения с извозването и го слагаме долу всичко на куп. Където ви казах, ще заградиме с мрежа, вятъра да не разнася чантички, боклуци и така нататък, поне там хвърлят и хора от Петрич. Идват рибари, хвърли боклуците и заминава. Ама където му падне, там хвърля. Сега ще сложим табела, ще обособим това място и така нататък. Едни момчета вчера чистихме едно дере и там едно от момчетата, което е, нали, близо живее, казва така: Мете, 2007 година ти ги сложи тия табели, вече избиляха и не личат старите табели. Те са напукали така от слънце, това са 16 години. Аз сега съм наприл нови, значи що му прави впечатление, сложи нови, вика, и тук вече така е написано от общината 2000 лева. Ние не сме привърженици на наказанията, нали, в тия бедноти, знаеме какво нещо да глобиш човек 2000 лева, но като му кажеш или го видиш, има предупреждение. Втори път ще има и наказание, ако трябва парично, а на българина, знаеш ли, му не бръкнеш в джоба, той се си вика, правите на бодала, примерно, или па не забелезваш. Аз виждам всичко, аз съм бил на такава работа, че хубавото ми прави впечатление, а лошото още повече. За по-малко от месец новият кмет се е заел с доста неща, които иска да подобри в селото. Инфраструктурата също спада към тях. Ще подобриме инфраструктурата и тук, където се намираме. Той е триъгълник, е правен на времето, но вие виждате в какво състояние. Ще поставим осветление, чешмичка, ще го направим зелена площ. Тук сега работим да направим тротуар, хората няма къде да минават, а движението е много, да направим някаква беля. Има хора подпинали, има малки деца и така нататък. Ние трябва да се грижим за всички. В общи линии, първо хигиената. Хората виждам, че почнаха всеки самостоятелно да прибира нещата. Аз с никой няма да влизам в спора, а просто дружелюбно така. Ние сме една шепа народ и тази сутрин имах среща там с няколко човека, веднага разбират и обещават кмета, считай, че ние до тая дата и така, и така, и така. Кметът на селото Васил Джибов държи много на това жителите му да бъдат обединени и да поемат отговорност за селото. По случай коледните празници инициативна група ще украси селото, а на 26 декември са предвидели им провеждането на малък коледен празник. Местна бизнес група пък ще подкрепят детския футболен отбор, както и хората в нужда от селото. Приоритетите ни са селото да се развива, каза още кметът Васил Джибов. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.